Здравейте на всички! Днес ще гледаме Suspect на Мираж. 10 на 8 отбора на Suspect пада, дами и господа. Добре дошли в Overwatch, ако съм забравил да ви приветствам. Тук е шоуто, където залавяме хакери и ги поставяме в неудобни позиции. О, Suspect също с много добра глава. Още много добро, просто много добра позиция беше застанал. Видим сега дали ще ги пикне. Ооо, тук се едно го знаеше. Странно. Отново странно. И от... нали, смисъл, през смок окей. Но като цяло онзи аз не го виждах, честно казано. И той го следеше през... през стената. А сега афъка. Тръгна отново. Може би... е пушил цигарка. What? Още афъка. Кво прави още? Добре, смокна ги. Дам дали ще ги лоубенгне. Не. Ако беше с лоу хак, може би по-скоро щеше да застане по-близо и да се насочи много по-точно, поне според мен. Онова може да има обяснение, което се случи на миналия рунд. Може да го е чул. Може да го е видял, разбира се. Аз лично не го видях. Но другите килове, освен Ози, нали, там изглеждаха така справедливи. Горе-долу. Тук ще чака. Да ще видим каква ще му е реакцията. Окей, беше реакцията, в смисъл. Той терорист ходеше бавно, ето сега ротейтва към аз, съвсем нормално. Целият му отбор. Дали ще ги скара едно в две? Аз мисля, че той играч е смърф. Мисля, че ги изнасили. Няма си никаква идея къде се намира. Не би трябвало да знае къде са всъщност. Странно. Сега ако види, че и другия въгъл е там. Все едно го гледа, все едно се обръща постоянно към него да го види къде всъщност е. Добре, проверява глита обаче. Много странно, той е много търпелив терорист. Ооо. Добре, тук не го очакваше, честно казано. Изглеждаше все едно се обръща постоянно към него, все едно да го гледа с периферното си зрение през стената. Обаче може би така ми се сторил, може би просто ги оглеждал ъглите. Няма как да го бана за това. Мисля, нормално се оглеждаш налево надясно, като си едно в едно. Но тук отново е застанал на интересна позиция, флаша. Не знам кой го метна, обаче добре се обърна така. Тук и неговия приятел също гледа. Тук се чуди какво, къде да ротейтне. Те и терористите не са сигурни къде ще ходят, още както ги гледам. Могат към Ато да отидат всеки момент, могат и към Бъто. В смисъл андърпаса в момента им е много така... добре го контролират като гледам. Да, май ще бъде Бъто. Той е свободно почти. Все пак да видим Suspect какво ще направи. Да, вече би трябвало да ротейтне, вече би трябвало да ги чуя, че... да, ето. Да видим как ще го изкара това. Вълчър е на 14 кръв, Suspect на 100. 3 в 2 ситуация. Може заради Ace-а да се го репорта, не знам. Да, това го заболя. Ами не знам в момента, в смисъл... да, топ фрагва 26-15, кейва ги. О, дали ще има One Dig, дали ще има One Dig. Това беше... не знам, Мерика според мен не се насочи сам, в смисъл изглеждаше се едно... все едно сам го е насочил. Един вид. Ще видиме. Този го видя вече. Сега какво ще направи с този дигъл? Според мен този пич е смърт, в смисъл. Начина по който се движи просто из мапа. Проверява Ято. Може би не са му дали инфо къде е бомбата. Сега ще видим къде ще гледа, кои ъгли. Добре, поръчава не го видя, защото тръгне се обръща.
Знае, че е в апартаменти онзи. Не знае, че е долу. И нормално. Лоу хак няма. Вече се убедих, защото... Смисъл... Просто миналия рунд беше абсолютно доказателство, че не е лоу хак. След като нямаше никаква идея къде бяха терористите. Но ще видим, може да го включи сега. Може да се преструва, че няма лоу хак. Не знам. За aim hack не знам, това с дигалите изглеждаше смисъл... Не изглеждаше някакво изкуствено, защото като стрелнеш с aim hack и той мерникът ти направо изхвърча в главата му, докато... Нали, в този случай мерникът му беше добре насочен просто. А тук ги чува смисъл, тук всеки ги чува терористите. Някой ще прави нинджа от неговия отбор. Ще видим, опа, на терористите малко му се видя главата май. Да, тук ги изчисти хубаво. Значи има един във ъгъла там. Не, не в този ъгъл, пичага, бе. В другия ъгъл, бе. Скочи му, бе, скочи му, бе. Опа, добре. Онзи АФК от терористите. То, ако трябваше Overwatch да е за някой, трябваше да е то, за то, за който в момента седи АФК, то Киви. Аз то Киви бих го репортнал. Ама не мога, не ми да. Ще го репортна за грифинг, защото седи АФК, да, тъпака, да. Още ли седи АФК, въпрос? Още седи АФК. Не го трябваше го репортнат, не е съспект. Просто... Грешни човек са репортнали тази игра, според мен. Значи Кивин абсолютно си заслужава някакъв бан за грифинг. Защото това е компетитив, както казвам. Не мога да седиш АФК толкова време, просто... Разваля самата идея на играта. Бъни хопа е приемлив смисъл. Им дали ще го убият отдолу. Те ход на shift, не ги е чул и не ги е видял. Така като гледам. Аз в момента въобще не му гледам мерника, между другото гледам всъщност с какво гледа, ако случайно може да гледа през сега. Вече знаеш са долу, вече знаеш са долу. Издадох се много тъп. Да, това беше easy. И сега значи има още, защото единият драпа. Даже го чуче на там, то зад него не го чу, да. Зе бота съспект, окей, да ще видим. Някои техници са укихнали или е лефно. Мисля, няма къде да са отишли, щом с underpass, освен на B. Видите, четиримата как ще се разпределят сега да минат. Добре, добре. Двама от кухня, един от шорт, един от апартаменти. То дори няма смисъл, то дори няма стигна до там. Да. Не, бъни хопа му не е скрипт, защото като е скрипт, супер много си личи просто. Бъни хопа му е приемлив, защото... Защото така. Просто по-добър играч, явно от другите, играе на по-голямо ниво. Смърф най-вероятно. За съжаление на такива играчи се сърди, защото смисъл не мога банна за това, че е смърт. Няма такова правило, за съжаление, но според мен не е честно спрямо другите играчи, някой да играе от смърт акаунт, някой да примерно Global Elite и да играе срещу Silver, и смисъл. Идеята на играта е да има, нали, да те пусне с противници, с които може да направите някаква така честна игра. С която... Нали, мога да се представите по някакъв добър начин и двата отбора. Но... Чува се дали терористът го е видял, който са днес в момента. Да, видял. Доста емка, така да седиш. Окей, сега ще го преследва явно. Уби го. И едно в 4. Не виждам никакъв шанс в момента за терористите. В момента не знам какво пази, смисъл. Явно се е кашира и просто чака да заложи. В момента ато е чисто той терориста... Поне да заложи за пари, бе, да. В момента... вече е късно. Седя в АФК сега, какво? What?
През стената ли ще ги гледа? Защото в момента аз ги виждам през стената. Окей, окей, вече има инфо къде е терориста. Съвсем нормално. Но по другата страна. Да, разсея го и успяха да вземат рунда. Ами не знам смисъл. Не съм видял нищо. Сеща ли се, което да е. Да е чак толкова съмнително. Само 1-2 кила има, които са така просто по-скилните килове. То тукан умря току-що, съм убил ли се какво? Вот, много странно. 4-5 то рунда още едва беше започнал. Добре, добре, пушнем. Би трябвало терористите да го чуят обаче. Отново би трябвало да го чуят. Не знам въобще за какво гледаме този Overwatch в момента, смисъл. Съвсем нормален е. Застанава много хубава позиция, от която я гледа. Горе. Добре, този рунд ще бъде най-скучният рунд в историята на CS, заклевам се. Просто... Не, аз ще го токвам това. Просто някак този рунд да го гледам. Окей. Ми тука просто им е ба майката последния рунд, така че няма никакви доказателства за абсолютно нищо. Това е всичко от мен. Чао.